На двудневен конгрес в град Есен, крайно дясната германска партия Алтернатива за Германия преизбра своите съпредседатели, почти без конкуренция. Тино Крупала и Алис Вайдел получиха съответно 82,7% и 79,8% от гласовете на делегатите. Партийното събрание беше предшествано от големи протести на противници на крайната десница. Демонстранти влязоха в сблъсъци с полицията, опитвайки се да нахлуят в сградата, където се провежда конгресът. Пострадали са 11 полицейски служители. Алтернатива за Германия получи 15,9% на изборите за Европейски парламент на 9 юни, въпреки поредицата от скандали в последните месеци. Искаме да управляваме първо на изток, след това на запад, а накрая и на федерално равнище. Заедно можем да донесем промяна към по-добро в Германия. Вие сте началото на успешната история на нашата партия. Партията регистрира особено силно представяне в източната част на Германия и се надява на победа на изборите в три източни провинции през септември. Ръководството се похвали, че членовете на Алтернатива за Германия са станали близо 47 000. Ръст с 60% в сравнение с преди година.